Киев стотици се събраха пред сградата на украинския телевизионен канал Ньюс С подкрепата на партия Опозиционна платформа за живот, протестиращите отправиха искане да бъдат защитени журналистите, които се опитаха да организират телемост с Москва. Това съобщи агенция ТАС. Протестиращите пред сградата на телевизията настояха президентът на Украина Владимир Зеленски да защити свободата на словото, а главната прокуратура да прекрати гоненията на журналисти. Настояваме президент на Украина като гарант на Конституцията да защити журналистите да се застъпи за свободата на словото, заяви депутатът от Върховната рада Юрий Павленко. Хората са дошли за да подкрепят журналистите, да се противопоставят на опитите за политическа цензура и да спрат атаката срещу свободата на Украина, почерта украинският депутат. Един от лидерите на партия Опозиционна платформа за живот Вадим Рабинович обяви, че отегля гласа си за Владимир Зеленски на президентските избори. Гласувах за мира, за нормални тарифи. Вие нямате право да давате указания за задържане на журналисти, се обърна той в речта си към държавния лидер. Припомняме, че злополучният телемост трябва да поговорим между руската телевизия Расия 1 и Ньюс 1 в Киев беше насрочен за 12 юли, но за пореден път украинската държава показа, че не зачита свободата на словото и е готова да подложи на репресии всеки, който иска някакъв диалог с Русия или просто да чуе друга гледна точка. По-рано от украинския канал Ньюс 1 уточниха, че достъпът до открит диалог с Москва е станал техен журналистически дълг, тъй като около 70% от жителите на Украина очаквали директни преговори с Русия. Опитите на журналистите да проведат телемост предизвикаха бурни протести в Киев, придружени от сблъсъци с радикалите, които палеха факли и настояваха телевизията да бъде закрита понеделник Нюс обяви, че отменя телемоста с руската телевизия заради заплахи към журналистите от канала и техните близки. Главната прокуратура на Украина повдигна дело срещу телевизия Нюс Уан, собственика на канала и водещите, които анонсираха телемоста. Те са повикани на разпит и са заподозрени в предоставяне на информационна подкрепа за подривни дейности срещу Украина или държавна измяна. На свой ред, украинският президент Владимир Зеленски заяви, че няма да допусне монополизиране на телевизионното пространство от хора с проруски възгледи.